искаш и ти става хубаво и весело на душата. Значи те не я забраняват. Ма как ще забранят Мариа Кери? И Джордж Майкъл, всичките тези коледни песни, аз искам да ги слушам. И на Майкъл Бубле коледния албум. Майко, секс, секс, секс. Ти за Коледа ли говориш сега или за... Това беше много. Нали казахме, че трябва да се разчупа ситуацията? Сега, нали? Хубаво, разчупихме ситуацията, някой да овладее, ако може. Аз ще овладея. Колеги, много отдавна не сме ангажирали вниманието на нашите зрители с метавселената. Признайте се, отдавна не сме говорили, а там нещата се случват и то с пълна сила. Дори висшата мода завзема метавселената. Криси, така че бъди спокойна, дори по някакъв начин да се включиш в тази виртуална реалност, ще бъдеш добре облечена. Яни, разкажи, как ще включа аз в метамода? Метамода, защото си има Жюлиен Фуханье, е дизайнер, който е решил... Добре ли го казвам? Който е решил да облича аватарите или нас, като се прехвърлиме в тази вселена, защото към момента създателите на видеоигри могат да правят само аватари, но никой не е помислил как те да се преобразяват и да изглеждат добре. Ето защо той ще създава с моделите си в неговото ателие, а след това тези модели ще се прехвърлят в метавселената и чрез гардероб 3D ще може да си избираш дрешка, да се обличаш и да изглеждаш по най-добрият начин. Това, между другото, вече се практикува доста успешно от много водещи марки облекла в видеоигрите. Освен, че ни излиза ефтино, нищо не виждам в това. Ефтино, то се наструва пари. Аз не знам в какви... Да се облека с някаква виртуална дрешка. 100% ще ти искат някакви пари да генерираш там. Ама чак се, ти слагаш очилата и като я сложиш и ти обличаш тази рокля, аз не виждам така. Еми ти избираш. Еми да. А мога ли аз да облека тази рокля, въпреки че съм мъж? Може, в този свят вече всичко може. Искам роклята на Гала вчера. Едно време си мечтаяхме да имаме такива очила, като ги сложиш и да видиш някой гол. Сега си мечтаеш да сложиш очила и да видиш някой облечен. Как се менят нещата? Така, основно, ето, между другото, вече основно в игрите се обличат Баленсиаго от септември започна да облича аватари, Гучи и съвсем други сериозни марки, нали, да не си кажете, че аз така просто си споменавам някаква новина. Вече дори е доказано, че във видеоигрите има такива дрехи, които могат да се ползват от популярни марки. Аз признавам единствено дрехите, които са ми в гардероба, отварям гардероба, и на гърба ми и се обличам. Ама ти там ще имаш гардероб, Криси, може пък да е още по-пищен. Не, аз съм против виртуален гардероб. И ще го подрежеш с някакво натискане на копчета, не е физически. Това е много грозна работа. Ти се обличаш идеално в интернет, ти... Ето, поредно, това не аз не мога против между другото... Извинявай само, сваляш очилата, отиваш в огледалото и виждаш грозната действителност и ти си в шок. Да, между другото, Дарко е много прав, защото това ще повлияе много зле на психичното здраве. Тъй като ти във въображението си можеш да бъдеш с най-прекрасните туалети, с най-скъпите марки. Ти си, но много хора нямат твоята възможност. Във въображението си говоря, аз за въображението си. Аз във въображението си така голяма част от ползвателите на Инстаграм, не само във въображението си, качват такива снимки, които се виждат по различен начин, отколкото в огледалото. Да, сигурна съм, че и те ще се заплашат. Нали? Не си мислите, че ще носите някаква маркова дреха без пари в метавселената? Мислех си. Така, не ми е по-евтино. Добре, очевидно ще говорим много за тази метавселена, която лично на мен не ми е симпатична.